И здравейте, на всички, аз съм Дъркли 12 и днес играем Pirates Caribbean Hunt с тази фрегата. Ще играем и с този кораб. Кораб и фрегата. Този гледаме, повече макив. Поздрав. Та днес мисля да се скарме с англичаните. И с французите. Най-вероятно с французите. Не харесвам тези хора. Много са страшни. Бастър с фон. Нещо си. Добре. Кеча ли са? Да. Че съм ще ги избутка. От пъти си. Маймуна. Ужас. Как го пропуснах. Не. Не бъгве. Ще се бия на стена. Ще те отдуваш обещам ти. Чао. То слесно. Айде да е. Дед. Чакам. Сътка. Да видим. Да се вършим за това. Това, което. За което сме тръгнали. Интересно ми е пик на бил цвят на това. Дай се видя тук, когато заради. Черен цвят. Айде почва се подалявайте се. Не пипам. Заклявам се. Явно ще е така, когато всеки път, когато започна атакувам. Изваше една дълга битка. Наистина, дълга. За което сигурно ще бъде текчен доста. Мисля първо отстраним портата, там, да ни пречка. Обичам реперки това. Тръгай. Ето от сам, нали? От сам. Може да си с телевизора как ви като татка. Намразих телевизора. Те са лоши. Иллюминати. Трепаме. Нокаут. Много ме кефи как избух само в един момент. Та, може би ще гледаш, ще играя и други игри, освен тази. Въпросът е кога ще ми писне. Това е въпросът. Казвам ви. Не съм ви казвал. Може да снимам и на Майнкрафт с други приятели. Най-вероятно това е
Няма да се случи. На Майнкрафт аз бях преди много забавлен по един сервер Lifeboat, какво знаете. Та... Така че... Ще видим. Зависи от много неща. Дали Майнкрафт... Дали ще се запали отново по Майнкрафт. Видим, че... Та фрегата напира всекан трети чип от едната страна с другата. Какви са смешни. Е, върно ли няма го трябва? Много сте лоши. Казвал ли съм ви го? Е, вече ви го казвам. Много сте лоши. Много сте лоши с човекът, който иска да ви избие до крак. Гнусни... Не гнусни, а гадни. Французи. Хайде де. Потепай се. Плувай! Нокаут. Да спрем да завиваме. Полезно. Да завиваме на другата страна. Виждам, че този кораб е направо потрошен. И ще му култираме. Умри. Да, ти горе. Ще остат само другите двама. Но само да кажа, Майнкрафт, знаете, тя е двойно по-известна игра от тази. И като чуете, че снимам за Майнкрафт, да не вземе на тяквата, снимай на Майнкрафт. Тя е по-яка. Аз ще имам това, което ми харесва. Този пич явно скоро няма да умре. Така че се бълхи да се снем с чулото опер. Мисля след като превзем градът да спираме епизодът. Нокаут. Не. Как? Оцеля! Ей! Ще много един път с мортар. Сети, че бях с малко коробче. Ми се плаче. По-направо го смазах. Хайде. Обърни! И нокаут. Ей. Все пич умри. Нокаут.
Така. Първо ви харесва този клип. Лайкнете, абонирайте се и до нови срещи.